Като направим дефинацията на турбокомпресора и преценим кое е състояние. Съответно тогава се определя цената за ремонта на един турбокомпресор. Тя е в доста широки граници, зависи от типа на турбокомпресора, годината на производство, зависи от това какво ще трябва да се подмени вътре в него. Може да стигне до половината от цената на нов турбокомпресор, за някои модели може да стигне до 2/3 от цената на нов турбокомпресор. Всичко зависи от системата на турбокомпресора, който така трябва да бъде. Съответно, може и да бъде много по-евтино. Някой път турбокомпресорите се нуждаят само от едно елементарно почистване, казваме козметично. Подменяме, пребалансираме първо ротора, след това подменяме всички лагери и уплътнения вътре в турбокомпресора. Пребалансира се и пак се събира в първоначален вид, настройва се. Това е с минимални средства и ремонта вече не е толкова скъп. Цената и за такъв вид се определя от това какъв е типа на турбокомпресор.